няма как да е втория шот. Вода, чиста ни... Митко, съветвам за двата един след друг. Без да дишаш. Аз да се съветвам. И трябва да умислиш, защото като умислиш и твари и... Димитър Ангелов, който ни пие алкохол. Домане нови. Къса е. Брейкс да любят. Давай. Ти можеш. Румен е доволен и се правиш от доброто момче пиянеца, брат. Румен, даже ни реагира. Вашата. На ти му честваш да му чупиш ръцете, на ти му честваш да му чупиш. Ари бе, давай. Нищо не е. Вашата е нищо. Не, за него е нищо, защото в принцип не пие алкохол, брат. Давай ми, так ти можеш. Имаш едно мафлика после за мен. Дишай. Значи, доколко са знам, американците са за такова напилът от една бира. Роско, от къде? Роско. Де са бастун? Един! Брат, ми живеем в Америка, брат, американците. Втория! Там са пяни на петъната след като пише. Едва! Браво! Ева! Айно, да фил, бро. Да фил, бро.